Добър ден и добре дошли на всички представители на медиите в област Враца. Надявам се всички да са били известени. Също така се надявам се да присъстват всички представители на медиите от областта. Ръководството в област Враца на нашата партия е решило веднъж месечно да прави срещи с вас, за да даде възможност на хората от нас да научават какво се случва в областта, какво се случва в партията ни, какви решения ще вземем, какво работим въобще по принцип ние. А не да бъдат получавани такива сведения, лъгани и манипулирани от други хора, от слухове и така нататък. Очакваме от вас да чуем въпроси, зададени от опозицията и от хора, с които вие, журналистите, ежедневно контактувате. Искам да представя и моите колеги тук, които присъстват заедно с мен. Това е Слави Димитров, главен секретар в областна администрация. Евгений Червеняшки, изпълняващ длъжността областен председател на Движението за права и свободи. И Николай Николов, изпълняващ длъжността младежки областен председател на Движението за права и свободи. Винаги ми е било приятно и съм предпочитал да говоря за това какво сме извършили ние, какво смятаме да извършим, как да го направим. Но в случая съм принуден да започна по един начин, който е провокиран от пресконференцията на политическа партия ГЕРБ, която се проведе на 13 януари. Просто се налага да отговорим на няколкото въпроса, които така индиректно бяха зададени към нас. Лично аз си изгледах няколко пъти. Изгледахме заедно няколко пъти с колегите. Много съжалявам, че не намерих нито една позитивна дума, не чух там да бъде казана. Само хулене, хулене и хулене. Господин Литов откри пресконференция с думите, че ще отчете свършеното от ГЕРБ и от управляващите. Ние не чухме нито една дума, която да отчита това, което са вършили ГЕРБ. Да отчита какво са вършили ГЕРБ и вероятно това е така, защото те нищо не са свършили, освен да ходят по улиците и да подклаждат напрежение и да викат оставка. Откъде на къде политическа партия ГЕРБ ще прави отчет на това, какво е свършило правителство? Такива отчети трябваше да правят те, когато бяха на власт. Сега могат да правят анализи, могат да правят предложения според мен, но не и да правят отчети. Но господин Литов, както знаем, е възпитаникът на трето управление на държавна сигурност. Уж господин Борисов нямаше да слага такива хора в ръководните органи на партията. Това си знае, това си говори. Вярно са му докладвали и неговите агенти от областна администрация. Явно е добър върбовчик. На това, което той забрави да каже, че когато те влязоха в управлението на областна администрация с госпожа Пепа Владимирова, в рамките на 2-3 дни бяха сменени 21 служители. 21, за това нещо мога, ако искате, от архива на областна администрация да ви бъде предоставено, за да видите, че не сме голословни. В областна администрация Враца наистина са сменени 13 човека и аз сега ще дам възможност на главния секретар, господин Слави Димитров, да каже кои са те, как и защо са сменени. Заповядайте. Благодаря. В периода 12 май 2013 година, 30 януари 2014 година, от областна администрация Враца са освободени общо 13 служители. От тях един с изтичане уговорения срок на договора, трима поради съкращение в щата с постановление на Министерски съвет, един в изпитателен срок, един служител поради завръщане на титуляра, един служител с прекратен
договор срещу обезщетение, един с прекратен договор от страна на държавния служител и петима служители поради съкращение на длъжността. Назначени са трима служители нови. Това ли? Пропусна да кажеш, че имаше конкурс и бяха назначени 4 младежи по програмата Старт в кариерата, които след така конкурсен принцип бяха назначени. Но господин Димитров така ги изчете като чиста бройка и може би на хората, които ще ни гледат и на вас, журналистите, не стана точно ясно за какво става въпрос. Затова аз ще внеса подробности. Значи, петимата служители, областни управители, двамата заместник областни управители, главният секретар и пиара са политически назначени. Те са от политическия кабинет на, в областна управа. При смяна на всеко едно правителство, тия пет човека се сменят. Няма как. Сега господин Литов може би искаше да си изкара втора пенсия там, но няма как той да остане при това правителство да си останат, да остане това ръководство в областната администрация. 11% от съкращение от Министерския съвет във връзка с икономите, които трябва да настъпат в администрациите, отнема още 4 човека. Двама са напуснали по взаимно съгласие, директор на дирекция и началник отдел. И тези, които ние сме сменили, двама служители, това са шофьора и техническия сътрудник. Сега да ме извинява господин Литов, като е толкова ербаб, да му дам моя шофьор да го вози, който ме вози 15 години, и да му дам моята секретарка, която ми е от 5 години, да ги назначи при него на работа, като иска. Да има, вероятно, пълна информация какво говорим и какво се случва в областна администрация. Явно човека не е в час и не знае, че има нови методи за подслушване, за следене и за гледане. Ако ги не знае, да се допита до господин Цветанов, той ще му обясни как става тия работа. Минавам нататък, така съм го систематизирал поред това, което те говориха и ни питаха. Кахърният министър на Борисовото правителство мрънкия, че е безработица. Безработицата се увеличава. Като че ли преди 7-8 месеца, когато ние дойдохме на власт, отраз затворихме заводите и фабриките, които те ги беха отворили. Не, напротив. Те беха главните виновници във Враца да бъдат закрити 1000 работни места, тъй като 500 човека служиха в военното поделение, те го премахнаха. И още 500 са хората, които ги обслужват. Там и живеят покрай това поделение. Превозвайки ги, хранейки ги, обличайки ги и така нататък. Но, за наше щастие, ние успяхме да го възстановим. В момента там тече ремонт. Ако искате да получите по-точни данни като цифри, кога ще стане това във времето, господин Димитров ще ви отговори точно колко са бройките. И в тази връзка само да подсетя там госпожа Петя Аврамова и нейното обкръжение, понеже те не знаят да се засмеят, да бъдат щастливи от това, което се случва, да на следващи прес конференция да попитат кой ще върши ремонта, как ще го върши, колко пари ще вземе, защото явно те само пари и схеми им се въртат в главите. Относно закритите работни места по програмите. Просто свърши старият програмен период. До май 2014 година се отваря новия и през юни 2014 година хората отново ще бъдат назначени. През този промеждутък те са на борсата, тия няколко месеца. Ако господин Тотю Младенов не знае това, въпреки че е бил министър, да вземе Дида да си дучи в Полския университет, дето го отвориха с Николай Коцев, за да се не изказва така неграмотно. Относно пенсиите, мисля, че това са хората, които най-малко имат право да говорят за тях, тъй като те 3 години и половина през своя мандат
не са ги увеличили с 2 стотинки. Ако те бяха ги увеличавали с по 5-10 лева, сега щеше нивото на това увеличение да е най-малко 50 лева. А пари имаше в държавата поради проста причина, че нито връщаха ДДС на фирмите, нито се разплащаха с тях, но при тази милиционерщина и полицейщина никой не смееше да се оплаква или се оплакваха съвсем много малко хора. Аз съм бил в частния бизнес, имал съм фирми и това го казвам от опит, не ми го казал некой си от улицата. Не съм се издигнал в кариерата си благодарение на това, че съм лежал в палатките пред почтата и да стана профсъюзен член и някой да ме бута постоянно нагоре. Така. Относно смяната на управители на някои дружества. Ги съветвам тези господа и дами въобще да не задават такива въпроси. Защото при първата смяна на управител на дружеството на Напоителни системи, ние дадохме пресконференция, която никак не им хареса. Аз по-голем некадърник от това нито съм знаял, нито съм познавал. Милиони задължения на това предприятие. Хората не бяха взимали заплати, не знам от кое време. Щом желаят и за другите смени, които ние сме направили на управители на дружества, ще им обясняваме едно по едно. Ако те не питат, сега не попитат на техната пресконференция, ние ще направим един списък и ще дадем обяснение защо и как са сменени тези хора. А повярвайте ми, като чуят защо са сменени, никак няма да им стане весело. Белене референдума. Покарчени пари. Само това чуваме. Белене референдума, похарчени пари. Но това е най-демократичният начин да разбереш хората какво мислят. Освен това, за какво са похарчени тия 14 милиона? Похарчени са да бъдат платени на хората в секционните комисии, в районните избирателни комисии, в Централната избирателна комисия. Хората, които обслужваха изборите, които правиха кутиите, които ги превозваха, тези хора са взели тези 14 милиона или те по някакъв начин са влели в икономиката на държавата. Тези пари да са изсвъркнали през прозорци. По-добре, като питат за референдуми за милиони, да отговорят защо тяхното правителство изплати 9 милиона на една единствена консултантска фирма, не знам кой ги е консултирал, да кажат те. Те са ги дали, те да отговарят. Химко. Да, правителството ще направи всичко възможно Химко да бъде отворен. И ще го направи не заради интереси на този иноня, а за да има работни места във Враца. За да се използва инфраструктурата на това предприятие и Химко ще отвори. И там ще работят 1000 човека. Аз не видях никаква радост на тези хора в очите. Веднага по техните схеми предположиха, че Ковачки ще вземе 35 милиона и след като казаха може би, оттам нататък говореха се едно, че вече ги е взел и те тия пари съм го джол. Значи, защо ли? Значи, господин Ковачки е частник. Аз не го познавам, но той идва тук, купува това предприятие. Да не говорим, че една трета от клиентите на Враца, Враца знаете, че почти навсякъде има парно и топла вода. Една трета въобще не плащат, другата съдът, няма какво да вземат. Защо не иде да попита как се справя този човек? Като изплаща заплати, като плаща на държавата данъци. Понеже никога не са работили на свободния пазар, те не знаят, че фирми, да, затова се създават. Частни били или държавни, те затова се създават, за да печелят. И след като спечелят, ще платят данъци на държавата. И след като платят данъци на държавата, те ще бъдат разпределени от правителството по програми, да се подпомогнат хора и така нататък. Но сега искам да ви кажа ние какво сме направили тук нашия екип в областна администрация. Защото не желая повече да се занимавам с неща, които не са така и които единствената им цел е да внасят напрежение в хората. Значи, финализирахме трансграничен проект за оборудване и техника по пожарна безопасност.
мина търга, една от фирмите жали. Сега процедурите са в КЗК, нали така? Но те ще отминат за 1-2 месеца и съвсем скоро ще има нов пожарен автомобил, който ще бъде предоставен във Враца, за да могат врачани да се ползват от услугите му. Ако се наложи, дано не се налага. При нас дойдоха ръководителя на скаутската организация. Оказа се, че трябва да ходят на скаутски лагер в Москва. В областна администрация нямахме такива средства. Те дойдоха и казаха, че от местото са им помогнали съвсем малко, но и там няма пари. Тогава аз извиках мои приятели, бизнесмени, познати. Събрахме се 25 човека, защото 2500 не трябваше да се дарат. И дадохме тия пари. Но вижте какво нещо е, като направиш добро и то веднага да ти се върне. 5 или 6 от тях беха наели работници от тия програми червеняшки. Подкрепа и развитие. Да, които им се плаща от борсата. Оказа се, че не са си получавали парите с месеци. Извиках аз Маргарита Ангелова и я попитах. Добре, тия хора, защо 3-4-5 месеца не си получават парите? Тя ми казва, ми не знам. Е, има ли пари? И има. На другия ден ги преведа в община Борован за 500 човека. Мога да ви дам фирмите, на които бяха изплатени парите. И това е една от причините госпожа Маргарита Ангелова, ако се не бъркам, да не бъде вече на този пост. Има и още други, но казах, после ще, ако проявите интерес, а и да не проявите, аз ще казвам всеки един такъв ръководител на тия държавни структури, защо е освободен. Направихме една съвместна комисия, вие даже участвахте, знаете за случая, с Горското, с МВР, защото проблемът е много сериозен и не най-вече заради това, че секат дървета. Затова, че секат млади дървета, които са насадени по програми и са дадени хиляди и хиляди левове, дори и това не е най-тежкият проблем. Най-тежкият проблем е, че там, където изсичат горите тотално, районите се обезводняват, изчезва водата, което влече сериозни последствия след това. Ние сега, понеже е сменен на директора на МВР, с новия сме в преговори, ще направим нова такава комисия, защото тя даде своите резултати. Ревизиране на държавната собственост, цел законообразното ли управление. Няма много кой знае каква собственост, но за съжаление и тогава произведохме само една така клюкарница във връзка с имотите на хоти, които стопани са горе на Леденика. Всичко е наред, всичко е спокойно, просто не знам. По принцип областна администрация има координиращи функции с всички институции. Вие често ни посещавате и знаете каква е основната работа от там. Снегопочистване и така нататък. Нещото, с което може да се гордем, направихме един регионален проект за трудова заетост в общините. И аз така ръководех това заседание и виждам в този проект, че отсъстват три общини – Роман, Мизия и Козлодуй. Казвам, защо ги няма тук, бе? Излезнах, обадих се на кметовете, оказа се, че те не знаят. Имаше още 2 дена срок да бъдат внесени, изчакахме ги, те доволни. Ето ги тук, ако проявите интерес, всяка една община, кой е дал, сега ще бъдат назначени по тези програми. Освен това, внесохме един проект службите по метеорология и стандартизация, които са по пъти от ляво за Бистрец, да бъдат преместени в Враца, тук на руски, дето бившия стол на офицерския стол, да. Значи проектът ни го направи архитект Червеняшки. Тъй като нямаше осигурени пари за този проект, след това ще видим как сигурно с когато получим пари, тогава ще му бъде платено. Защото затворниците, които в момента живеят в бившата топларна или керамична, не знам точно как се казва, живеят в отвратителни условия. Стоят по 20-30 човека в една стая с печки, с твърдогориво.
кофи. Ужасно е там. А още там е лекия режим, още тези хора трябва да се превъзпитават, а те оттам ще излезнат още по-големи разбойници, които са били. И сега, дами и господа, давам ви възможност да ни питате и дано ние намерим отговор на вашите въпроси. Ако няма какво да ни питате, да слагам финални, че имам финален. Кажи, Ива. Моя въпрос е, говори се, че ще имате среща с Русица Томова, синдика на Хинко. Имахте ли, влизахте ли в предприятието изобщо там? Не само ли намерих координатите за сега, такава среща още не е осъществена, но ние тук сме много, ако имаш предвид да се срещам ние като областна администрация, за да водим някакви преговори, които касаят Химко, ние нито сме авторизирани, нито имаме тия възможности да направим каквото и да е. Не, по-скоро, защото така се носи, никой не знае какво всъщност в момента е състоянието там с завода и защо евентуално да се запознаете с нея, да получите някакъв отчет или да посредничите ние да се срещнем с нея. Да, най-добре, ако може да организирате една пресконференция, за да разберем за какво става въпрос. Защото големи спекулации има. Вие като освен заместник областен управител, като предприемач, как оценявате си като проект? Възможно ли е неговата реализация? Значи, доколкото аз съм запознат със случая, състоянието на Химко е много тежко. Дълги години общински председател на Движението за права и свободи беше Маргарит Маждраков, главният инженер на завода, който оперативно е движил нещата в него, който ми казваше на мене, че планово в Химко всяка година са извършвали ремонти за милиони левове и сега ще бъде по-лесно това, което го има да се унищожи. Това е нещо на принципа, вместо да ремонтира стара къща, да я събориш и на нейно място да изградиш друга. Сега, Химко няма да заработи в тези обеми, в които е работил. Ще бъдат пуснати две по-малки линии. Т.е. затова няма да има, примерно, в Химко предполагам, че са работили, доколкото знам аз, 3-4 хиляди човека. Сега ще заработят около 1000. Но тия работейки там 1000 човека, аз съм имал строителни фирми, които постоянно работеха в Химко. Там постоянно нещо се случва, нещо се прави. Така че покрай тия 1000 ще казвам пак, ще работят още 1000. Знам, защото мои фирми там са работили 7-8 години. Сега има вече нови технологии. Химко работи с стара технология. Така или иначе, дори ако кажем, че нищо не е разграбено и Химко да се възстанови с някаква магическа пръчка, от РИОСВ няма да го пуснат да работи, тъй като вие знаете той колко често обгазяваше града. Няма как да стане. Така или иначе, каквото има там, ще бъде сменено с ново оборудване. Затова, може би, хората, така, които са работили там, са малко песимисти, защото си мислят, че ще бъде възстановен стария завод. Оттам ще бъдат използвани трасета. Не съм специалист, не знам. Нещо ще бъде използвано, ще бъдат сложени 27 нови линии. Това е което аз знам. Имате ли вече номинация за евродепутат в Движението? Не, нямаме още номинации. Очакваме в най-скоро време да има такива. Не знам, нашите евродепутати не са това, което би трябвало да бъдат. Излизайки от тук евродепутат, отивайки в Европейския парламент, за мен тези хора трябва да спрат да говорят за различните партии. Те отиват да работят за България. С такова съзнание трябва да отиват там. Нашите евродепутати отиват там да се жалват, защо се имат повече гласове, па не са на власт и някакви такива селски неща. Хората там гледат с смехотворно на такива. Не знам защо. Не знам защо е така. Не знам българина защо е толкова лош. Не знам, ние трябва да се променим, трябва да станем добри хора и да си вярваме, ако искаме нещо да се промени. Защото
Не, не това, че взимат кой знае колко пари младите хора напускат държавата. Не е това причината. Има двама-трима мои приятели, които са върнали, живели са там и нищо не са, почти нищо не са донесли. Но там има спокойствие, там можеш да си планираш живота, там можеш да изтеглиш кредит и да знаеш, че си го върнеш. Заради това отива, заради спокойствието. И заради това, че могат да си планират живота. Не знам евродепутатите как го мислят, защото вие, които се занимавате с това, сигурно не можете да ми кажете точно какво работят и с какво се занимават там. Единственото нещо, като ходим ние по селата и хората знаят със сигурност, или те си мислят, че знаят, е, че взимат по 20 000 лева заплата. Разбира се, всички структури ще обсъждат номинации на местно ниво, да. А нещо конкретно ли се казва? Нищо конкретно. Сега ще имаме семинар на Велина в петък. Събота ще свършим. И след това ще започнат номинациите. Някой да пита нещо? Ако не, да казвам финални думи. Не ви ли интересува? Постоянно говорят, че се краде в държавата. Постоянно говорят, защо не живееме като... И се сравняваме с държави, империи. Аз имам един въпрос, ако може. Бихте ли направили коментар за уволнението на госпожа Драйчева, тъй като беше свързана с това, че има най-късно отношение на вашата партия и организация и едва ли не това е причината това нещо да и се. Първо, госпожа Драйчева няма никаква, ама абсолютно никаква съпричастност с нашата организация. Аз съм виждал CV-то на госпожа Драйчева, което е дебело 15 см. Тя има 4 специализации в Америка. Много еродиран човек. Госпожа Драйчева няма да остане безработна, това може да бъдат сигурни всички. Очудвам се обаче на заместителя ти, който пристига от село Ракево, бившия началник щаб на кмета Николай Иванов, там когато е бил. Това се очудвам повече. Иначе това са игри, значи някой иска да я отстрани. Тя беше една от номинациите за да наследи шефа на инспектората по образование, госпожа Евденова. Може би това е отмъщението. Както и отмъщението за кожния диспансер, тъй като господин Томов така не хитрее като кметовете. Кметовете, които печалят 2-3 мандата, по време на мандата си казват, че няма да се кандидатират, за да не се средоточава внимание към те. Няма да се кандидатирам. Един месец преди да дойдат изборите, казват и Едосама Петко, нямаше да се кандидатирам, обаче сега ще се кандидатирам за него. Не, той си знае през целия мандат, че ще се кандидатира. Просто това е една игра. Така вие по-малко ще го питате, вие вече ще го писах, той като няма да следваш кмет, не се занимавате с него. И само го снимат. Особено вестник конкурент, кмета се събуди, кмета заспа. Само такъв коментар не съм видял. Кмета пуска лъхата, кмета от 9 часа гаси лъхата. Кмета се събуди, кмета се събуди. Сега извинявай, всичко това плащаме ние врачаните. И не е коректно така, чак толкова. Значи, чели сме и тия някаква книжка за четвъртия кадър, за петия, за десетия и така нататък.
тази връзка, вие с какви отношенията с кмета на община Враца? В прекрасни. Не виждам причина да бъда в лоши настроения, да бъда в лоши отношения с него. Имахме преди септември месец, обичам да ходя с децата на Леденика и видях, че има два месеца до пуска на една смешка горе. Този кич, който ще направи така, че хората идват да гледат пещера все пак, нали? Не отиват нито в Дисниленд, нито да гледат някакви модерни, супер модерни сгради, 4D, 8D, не знам. Но успокоителното, че това е този грандиозен замисъл на Коцев, той е само изпълнител. Извинявай за 6 милиона, просто в последния момент се сетих да извада сгради за 6 милиона построени, които струват 6 милиона. Значи то всеки може да бръкне в интернет, да напише 6 милиона, че търси нещо да си купи, да видиш да какво става просто. Сега тоя стеропор горе и тоя гипс картон и нещо тук, мисля, че Модерна Враца гледах, са качили на сайта за какво става просто. Горе няма вода, бе, хора. За 6 милиона можеше да се направят хубави неща, като например да се възстанови крепостта Градище, защото ако я възстановят крепостта Градище, тук ще има колония автобуси да я гледат. Ако и ние това ще го направиме, аз съм говорил с който трябва. Ако се, знаете ли, Иван Пусти, кой светец? Иван Пусти. Значи да, казва, че това е Иван Рилски. Еми извинявай, ама всеки ден на Рилски манастир пристигат по 20 автобуса. Вероятно ще струва 10-20-30 хиляди лева да стане достъпна пещерата, в която той е живял преди да отиде в Рилския манастир. Сега ако направите вие едно журналистическо допитване, ще видите, че 80% от хората не знаят, че ще става въпрос за Иван Рилски. Хората отиват да търсят това да търсят, да търсят миналото. Значи аз това лято ходи в Троя, в Ефес, ми мога да ви кажа, че има 10 км и опашки от автобуси да ги гледат. Това ще затъмни 10 завода като хим, като приход за общината, ако се направи както трябва. Ако се възстановят тези крепости в този си вид, в който са били, сега има възможности. Защото това в Мездра за 4 милиона, дето дигнаха два реда камъни, просто пак някак си много така, много смешна работа. И лошото е, че ние постоянно се сравняваме с някой, викат, защо тия така, защо уния унака? Защото, дами и господа, ако искате да живеете като англичаните, трябва да правите каквото правят англичаните. Сега аз ако искам да стана оператор, трябва да започна да живея като Асен, да си нося камерата, да ходя на работа от 8 до 10, нали, да се съобразявам с тия неща. Защото предоставато време е във Фейсбук. Това е. Искам само за сравнение да ви кажа, защото ние постоянно сравняваме, викаме тук са къде. Първо в България, от точно то до живково време до сега са сменени много министри. По имена няма да ги цитирам. Какво мога да откраднеш от България? Какво мога да откраднеш от гол Църво? Какво мога да откраднеш? Какво мога да откраднеш от предприятия, които 10 години преди да ги затворят, работеха на загуба? И за сравнение съм си извадил нещо да видите вие с кой се сравнява. 1863 година Хъмърсмит и градът 14 км метро. 1863. 1865 година тунел под Темза на метрото. 15 години след това ни оклисура гърмива с Черешово топче. И искаме да живеем като те. Дали робството ни е пречило? Защо не попречи робството на Испания? Те 700 години са били. Гърците са били 400 години. Дали робството ни е пречка? Или това, че се ядеме като не знам си какво. И в
така да завърша, не може езуитската формула целта оправдава средствата да става критерий на нашето общество. Не. Целта не оправдава средствата, ако те са нечестни и подли. Колкото и честна да бъде целта. Ако искаме да подобриме политическия живот и живота на хората като цяло, трябва да сложиме морала на първо място. А за да го направим това, за да се случи, трябва да спрем да се мразим и завиждаме, защото така ще спрат вътрешните братоубийствени войни. Трябва да спреме да се клеветим и да лъжим, защото така ще спрем да храним популизма. Трябва личното да бъде над общото, а не общото да отива към личното. И накрая трябва да обичаме и да казваме истината, защото, дами и господа, истината винаги побеждава. Благодаря ви за вниманието.